формулата, по която се разпределя един разходен стандарт по видови и степени учебни заведения. От синдиката изчисляват, че сега осредненият стандарт за издръжка на ученик в страната е 1528 лева, а ако има увеличение с 18%, той ще стане 1834 лева. В последните години Европейският съюз също търси начини за преразпределение и увеличение на средствата, особено когато става дума за реакция при кризи, за да реагират още по-адекватно на възникналите бедствия в Европа, а и по света. В средата на тази седмица представителите на общността откриха в сърцето на Брюксел нов център за наблюдение на кризи. Церемонията беше ръководена лично от еврокомисаря по международното сътрудничество, хуманитарната помощ и реакцията при кризи Кристалина Георгиева, която сега е на пряката ни телефонна линия. Добър вечер, госпожо Георгиева. Добър вечер и благодаря за възможността да кажа няколко думи за това, което направихме тази седмица. Преди да ви дам думата, бих искала да кажа, че зная, че този център за вас е като сбъдната мечта. Още през 2010 година вие лансирахте идеята и необходимостта за създаването на такъв център. Какво наложи това такъв център да съществува, как ще функционира и колко струва този проект? Това не само за мен е сбъдната мечта, такава беше реакцията на много от ръководителите на гражданската защита от нашите страни и членки, когато откривахме центъра тази седмица. Защо е необходим? Защото в условията на все по-чести и по-свирепи бедствия, възможността и при ограничени бюджети, възможността да мобилизираме екипи за реагиране бързо, е изключително важно. Това значи повече спасени човешки животи, по-малко страдания, по-малко загуби. Само да ви кажа какви са цифрите. Последните 10 години от бедствия са загинали над 1 милион и 100 хиляди души по света. Между тях има 100 хиляди европейски граждани. Щетите глобално над 1 трилион евро. За нас в Европа 150 милиарда евро. И ако искаме да сме силни пред лицето на това, което неизбежно ни очаква в условията на климатични изменения, в условията на повече и по-комплексно производство, повече хора живеещи в градове, т.е. на място, където когато удари бедствие, повече хора страдат, ние трябва да имаме надежна информация, да обработваме бързо и да действаме като един. И за това ни трябва центъра. Аз пътувах по света навсякъде, където има такава платформа, модерна платформа за работа в Щатите, в Русия, в нашите страни членки. И днес Европа, както и другите, има такава модерна платформа за бързо и ефективно действие. Центърът ще работи, вече работи 24/7 и може да реагира на три кризи едновременно на различни места по света, бързо и ефективно. В тази връзка бих искала да ви помоля да дадем един пример. Нека да си представим, че в Япония и в Италия по едно и също време е регистрирано мощно земетресение, в същото време пък Русия е обхваната от мощни горски пожари. Кое при тази ситуация ще бъде приоритета за центъра и как би действал той? Веднага мобилизираме екипи. Разбира се, ние имаме най-голяма отговорност към европейските граждани. Това означава, че земетресението в Италия е европейски приоритет. Но в същото време ние задаваме към нашите служби на гражданска защита задачата да ни кажат с какво могат да помогнат и започваме. В момента, в който получим сигнала, ние започваме координация между нашите служби на гражданска защита и засегнатите страни. Две от бедствията изискват едни и същи екипи, тъй като за земетресение, но вероятно са в различни условия. Това, което ще стане в момента, в който получим сигналите, е да започне надежно обработване на информация. Включва се веднага нашия
общ център за изследвания, който ни дава сателитна връзка и карти, за да можем ние да следим това, което става, да знаем колко души и колко, да кажем, населени места са засегнати. Третото бедствие е от друг характер. Той изисква мобилизиране на техника, която да се прати за гасене на пожари. Веднага се създават три екипа, които включват нашите екипи, както и екипи от службите в комисията, които имат отношение към такъв вид дейност. И се създава буквално реално време връзка с 32-та участника в механизма на гражданска защита. Опита ми до сега трябва да ви кажа, че тези първи часове, в които се извършва координация, мобилизация, те са решаващи. Те са най-важните. И затова ние сега имаме възможност за видеовръзка едновременно с много участници, която да се провежда така, че действително информацията да постъпва и да се обработва в реално време. Моето очакване е, че ще видим този капацитет да се използва много сериозно и много често. Да ви кажа, в деня на откриването ние имахме реално бедствие, по което реагирахме в момента. Това беше циклона Махесен, който удари по Бангладеш и Миянмар. За щастие, не толкова сериозно, колкото се опасявахме. Много ви благодаря, много ви благодаря за това включване. Останаха още много въпроси, които бих искала да ви задам. Затова си запазвам правото да ви потърся отново и успех с този страхотен проект. Благодаря ви. Благодаря ви и аз. Благодаря. От миналата сурова зима нанесе сериозни икономически щети на Великобритания. Затова ги пренасяме се сега на остров.